Колко по-лесно би било планирането, ако цената на енергията ти е фиксирана за цяла година? С план стандартен от Токи получаваш фиксирана цена на електроенергията за целия 12-месечен период на договора. Цената е известна още при подписването и не се променя от първия до последния ден. Така можеш да планираш енергийния бюджет на бизнеса си за цялата година, без изненади. В крайната стойност на фактурата ти влизат цената за електроенергия и административна такса от Токи, плюс приложимите мрежови услуги, държавни такси и данъци. Започваш лесно, без депозит и с пълен достъп до приложението на Токи, където следиш потреблението и разходите на бизнеса си на едно място. А ако устойчивостта е част от ESG стратегията на бизнеса ти, план стандарт е зелен ти дава същата стабилност, но с 100% чиста енергия. Получаваш гаранции за произход и сертификат за спестени емисии. Реално доказателство, което можеш да включиш в отчетите си и да комуникираш уверено пред клиенти, партньори и инвеститори. Не си сигурен кой план е най-подходящ за твоя бизнес? Свържи се с нас и ще ти помогнем да вземеш информирано решение.